И здравейте хора, днес ще правим арсенал за новата 2024-2025 година. Да започваме. Първо имаме две запалки. Не знам какви са. Горелки. Имаме, ще почнем от слабица. Имаме едногръмки на Енигма, нормални. На Енигма. Имаме Silver Cracker. 36 броя, аз съм гръмнал 4 пиратки. Имаме аржентинки. Доста хубаво пукат. Гръмнал съм 2. Имат пращащ ефект. Стам 5, много силна пиратка.